Здравейте хора, как сте, какво правите? Аз съм добре. Сега ще направя клипче на тема съм не съм. Реших да направя, защото много известни влогъри го правят. И да, подготвил съм на това листче около 14 въпроса. От другата страна има. И ето с тези табелки ще отговаряме. И да, вие не забравяйте да оставите лайк, да се абонирате, за да ме подкрепите за канала ми, мен да ме подкрепите. И да, днес имам изненада за вас, ще снимам с моята братовчетка. Тя се казва Нели. И да, реших да го снимам с нея. Имаме си табелки, които ще отговаряме. И да. И какво очакваме повече? Нека да се мятаме към видеото. Да, започваме. Така, първи въпрос. Някога влюбвали ли сте се? Добре. За малко. В смисъл, харесвали сме някой, но чак да се влюбим. Да, не сме се влюбвали. Да. Добре, следващия въпрос. Някога казвали ли сте извинете, въпреки че не сте били виновни? Да. Не знам дали съм виждал. Аз съм. Понеже аз имам по-малка братовчетка, тя също ми е братовчетка, но имам по-малка братовчетка. И, тя нещо направи, аз трябваше да, въпреки че тя беше виновна, аз трябваше да поема вината. Да, нещо такова. И добре, някога лъгали ли сте майките си? Мамо, извинявай. Случвало се. Случвало се. Само един-два пъти. Няма смисъл. Добре, така, четвърти въпрос. Някога предавали ли сте приятел? Или той и тя вас? Добре, аз не съм предавала приятел до сега. Аз не съм. Но мен са ме предавали. Така че, да. Нещо, да. Така. Пети въпрос. Някога повръщали ли сте на увеселителен парк? За този въпрос не знам по-точно, но аз съм се качвала на увеселително влакче, нали? И има едни лодки така напред-назад. Да. Много е неприятно. И за малко, но почва да ми се гади, но не повърнах. Така че не се гади. На мен... Аз не съм. Да. На мене бяхме на морето и наядох се не много, средно. И отидох на бънчето и почнах да скачвам. И отвътре просто ми се догаждаше, обаче не повърнах, така че не сме. Да. Някога постригвали ли сте се сами? Пак извинявай, мамо, но понеже, когато само връхчетата е така и е така съм си връхчетата. Толкова. Горе-долу. Да. Така че аз съм. Кой не го е правил? Аз не съм. Тя не. Всички сме различни. Добре, седми въпрос. Някога плакали ли сте за момче? Не. Не сме. Не съм. Чак толкова. Не знам колко се виждам. Да, аз не знам колко се виждам, но такава е светлината. Да, ето, не съм. Добре. Осми въпрос. Някога смеяли ли сте се на смешка, която изобщо не разбирате? Разбира се. Значи, аз ще разкажа сега. Брат ми, ми казваше няколко смешки, обаче аз изобщо нищо не разбирах. Но е така, само да не се обиди и му се смеех. Просто, да. Изобщо не разбирам и до ден днешен ще му разбирам на смешките. Някакви доста странни. Значи, аз съм, сега ще разкажа. Примерно, когато някоя моя приятелка ми каже някоя смешка и аз, за да не я обидя, се смея, няма какво, така че съм. Добре, продължаваме с следващия въпрос. И девети въпрос. Някога бягали ли сте от час? Ако става за онлайн обучението, да. В училище не съм. От училище, от истинското. От истинското училище не.
Но от онлайн обучението, да. Само 5-10 минутки, защото съм си записала всичко. Добре, 10-ти въпрос. Някога влюбвали ли сте се в гаджето на приятелка? Не влюбвали, а харесвали. Аз не съм. Ама не на най-добра приятелка. Средно някаква. Средно. Някаква там. Добре. 11-ти въпрос. Някога танцували ли сте на чалга? Ако не сме... Кой не? Разбира се. Заедно. Да. Само 2 пъти. Моля ти. Само 2 пъти, да. Да. Не е всеки. 12-ти въпрос. Някога излагали ли сте се мощно на публично място? Сега този въпрос дам и ти първо отговори, аз не знам. Чак мощно не съм. Ама примерно като си ходя и се спъна наравно. О, да! Аз съм спъна на равните плочки. И аз съм. Представете си много тъпо нещо. Значи, представете си, ходите си така по равните плочки и то на обществено място, даже на Витушка, така си хода и на плочките се пребивам. Ма те са така. Представете си, те са прави, човек. Как да се пребиеш? Наса. Такова. 13-ти въпрос. Някога искали ли сте да имате същите дрехи като на приятелка? Кой не? За някои неща. За някои неща, да. За някои неща, да. Но то е нормално. В принцип на най-добрата ми приятелка. Да. Понеже има много готини неща, нали? Да. 14-ти въпрос, но никакъв случай не искам да поддържавам. Да се държа като нея, така това. 14-ти въпрос. Някога лигавили ли сте се на обществено място? Стига бе! Знам почти еднакво. Не са да, лигавила се. Защото едното да се изложиш, другото Ама като по-малка. Ако го броим. Като по-малка. Да. И аз като по-малка. И 15-ти въпрос. Някога пишкали ли сте в морето? Давай, аз напускам. Давай ти го. Да, тръгвам си. По принцип, когато примерно си в морето и вече си свикнал с водата като по-малък излизаш и чак такова. На студено да влизаш. Какво да направиш сега? Не, всъщност аз не съм. Не съм. На нейно място сагам съм. Чакайте, че падна лището. Съм. И аз съм. Случва се като по-малък са, не като по-голям. Да. Добре, хора, вече става доста дълго видеото. Малко късичко беше, но нищо сега. И да, веднага след това видео, като се качи, ще пусна още едно видео, пак с нея. Няма да издаваме какво ще, за да се забавлявате още повече. Даже може би 3 видеа ще качим. Не знам, ще го обсъдим. Да, ще го обсъдим. И да, 2 предизвикателства. Ама няма как какви са. Няма, да. И така, хора, ако ви е харесало тя да бъде в моят канал, дайте лайк, защото може по-често вече да снимам с нея, да правиме класации в петък. Не се знае още в петък дали и каква ще бъде. Класация не се знае още напълно. В четвъртък, даже от сега започвам да чета. Да се приготвяме. Да, се приготвяме. Да, и аз. Може да е заедно, може да е само с мен. Не знам. В петък обаче не знам дали ще се видим. Дано. Но... Между другото, ако не забравяйте да коментирате долу в коментарите, кой е вашият любим ден от седмицата? Моя петъка. Моя четвъртък. Петъка е, защото той е най-готиният ми ден. Хем, че когато сме на училище, хем, че свършва училището и че вече идва почивката. Аз в петък вечер гледам едни супер много забавни филми и просто обожавам петъка. Много е готин. Обожавам го. Да, аз харесвам четвъртък. Имам и много хубави часове. Да, аз харесвам четвъртък, защото когато бяхме на истинското училище, имахме много хубави часове.
освен човек и обществото да ама то не е много трудно. И заради това ми е четвъртък все още, защото Да. просто Всеки му е различно. Вие не забравяйте обаче да напишете, за да разберем и вашите. И така, хора, чао! Ако ви е харесало видеото, и се абонирайте за моя канал. Обичам ви и много цъмки ви изпращам. Чао! Чао! Така завършвам, айде.